Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Матео и това е първи епизод в моя развит World. И това, тук е Enchanting Room, тук фермички. Мисля днес да ходим да копаем за руди. Това ще е най-добре. Закъснях малко с поредицата Minecraft, тя ще се нарича Let's Play. Може да копирам, обаче съжалявам. Просто не мога да си измисля име. В Рапса не искам и записва гласа, затова ще снимам с бандика. Защото много искам да снимам, нали, на Minecraft да правя епизоди. Това е моята миничка. Енчантал съм си перфектна кирка. С уменията им се обаче само което не мога нещо да го направя. Опа. Само което не може да нещо да направя, тогава го ползвам, а иначе не. Тук. Това ми би на... Опа, тук. Не, тук съм проверявал. Тук на другото изчакайте. Тук. Опа. Чакайте, сложим един торч. Може да се чуя някакъв отделен глас. Уоу! Пробвах се за Villagecraft, аз много искам да играя там, обаче не ме приеха, не знам защо. Cool. Екстра. От много давно гледа теорията, само мина търся и наистина намира. И диаманти намирах. Не съм читвал нищо. Просто какво да ви кажа. Игра. Нито X-Ray мод. Това за рудите. Може би с Савов ще започне някаква поредица заедно да снимаме. Аз му предложих, ама той нищо не знам, не ми отговаря. Хакнаха ми стария скайп. Нали, ще си продължавам с едитовете, обаче малко и геймплей, като Minecraft ще съкам. Да. Надявам се едитовете да са ми добри. Все пак 5 месеца трябва да има някаква разлика. Тук къде? Охо, ето намерихме си. Да, ама тук ще трябва да се изкачвам. Сега. Да. Колко? 14. Охо. Тук. Интересно. Добре, VBOX, това беше... Чао.